Нека се върнем назад. Ама наистина назад. До време преди самото време дори да е съществувало. В този разказ ще видим как от хаоса се ражда ред, как една единствена дума се превръща в гигантски космически часовник, който задвижва ритма на всичко, което познаваме днес. Значи, представете си едно състояние, преди всичко. Абсолютна, гъста, непрогледна тъмнина, в която дори няма посока. Няма горе, няма долу. Ден и нощ, те са просто една далечна, неясна идея в един безкраен, тих океан от нищо. И в тази безкрайна празнота, единственото, което може да се усети, е, може би, един такъв тих, дълбок космически шум. Вибрацията на самата празнота. Това е един свят, който чака. Едно пространство, изпълнено с потенциал. В очакване на първия импулс, на първата искра, която ще промени абсолютно всичко. И тогава, точно в тази пълна, безкрайна тишина, се случва нещо. Идва повратният момент. От дълбините на мрака се чува глас. И това не е някакъв разрушителен звук. Напротив, това е творческа вибрация. Една вибрация, която започва да оформя самата тъкан на реалността. Тези думи, те не са просто звук, нали? Те са сила. И докато гласът резонира из празнотата, в мрака започват да се случват едни финни промени. Енергията започва да се концентрира, да се събира на определени места, сякаш се подготвя за едно велико раждане. Раждането на светлината. И отговорът, отговорът е мигновен, величествен. Като директен отговор на тази дума, първите източници на светлина просто избухват в съществуването и прогонват вековната тъмнина със самата си поява. Вижте, някъде там в далечината се появява една ослепителна точичка и тя бързо се разширява в една огромна, пламтяща сфера – Слънцето. Неговите златни, топли лъчи за пръв път пронизват праисторическия мрак и носят със себе си нещо съвсем ново. Не просто светлина, а първото голямо разделение. И ето как, с самото появяване на Слънцето, се ражда и първата фундаментална двойственост. Космосът вече не е едно цяло, има два полюса. Денят, който е управляван от мощна, животворна светлина, и нощта, време, което е отредено за почивка, за обновления. Това е първият ритъм на Вселената. Но съзиданието съвсем не спира до тук. Докато Слънцето си властва през деня, на небесния свод започва да се оформя и Луната, с нейната доста по-мека, сребриста, отразена светлина. А след нея, като пръснат диамантен прах по черно кадифе, затрептяват безброй звезди, всяка със своя собствена далечна мистерия. И тук идва, може би, най-важното. Всички тези небесни тела не са просто лампи, нали? На тях е възложена една много по-дълбока цел. Да бъдат пазители и измерители на времето, да установят космически ред. Представете си го като един велик небесен механизъм. Всяко зъбно колелце, всяко светило си получава своята уникална роля. Слънцето, разбира се, задава ритъма на дните, Луната от своя страна управлява месеците и приливите, а звездите, те се превръщат в една гигантска небесна карта, която води пътниците и предвещава сезоните. И така, всички тези отделни функции, те се сплитат в един абсолютно перфектен, предсказуем ритъм. Смяната на ден и нощ, лунните фази, годишните сезони, всичко това заедно създава самия поток на времето, който управлява всичко от тук нататък. И ето как от първичния хаос се оформя един космос, изпълнен не просто с ред, а с цел, с красота. Светлоносците вече са по местата си, напълно готови да служат като знаци и да измерват хода на времето. Защото, в крайна сметка, тези небесни тела са много повече от някакви лампи в мрака, нали? Те са вечният календар, написан на самото небе. Календар, по който ще се ориентира животът, който тепърва има да се роди и да се развива под тях. И финалният щрих. Това е като един печат на одобрение. И видя Бог, че беше добро. Редът е установен,
И той е не само функционален, а и красив. Сцената е подготвена, готова да бъде свидетел на дните и годините, които те първа предстоят. А какво ли ще донесат те?